а над хребет и легенди глас един крилер свет. Гласът на Родопа, равен на Стурчана и 100 000 кабагайки, так който го чуе, да не ме. Гласът на Николай Славев. Остана тебе сираче, без майка Телю, без баща, без братец Телю, без сестрица. Излезна Телю гайдути, и сае гора зелена, и сае гора гайдушка, с домбовци и караджовци. Заръчал Телю поръчал, на село имам 2 леви, да ми ги не потурчите, да ми ги не почорните. Чега за село завърна, ночко ще да води парчат, ночко ще да майки плачат и по-ночко млади невести. Още веднъж добре са дошли, мили хора!